Ох, притесних се вече, защото какво различна тема. Здравейте, аз съм Марина и в днешното видео ще споделя моята най-голяма болка и най-голям комплекс, който ме е съпътствал цял живот през живота ми, съзнателния ми живот до момента. Както сами виждате по видеото, видеото се казва как да намалим обема на бедрата си. Една, както казах, най-големият ми комплекс винаги са били големите ми бедра, които просто такъв ми е гена. И последните 10 години целенасочено аз изпробвам различни методики, които биха ми помогнали да намаля съответно техния обем, да имат един стегнат и оформен вид, а в същото време да не са достатъчно големи и да са съразмерни спрямо седалището. Моята кариера като фитнес треньор и като човек, който се занимава с здравословен начин на живот, започна през 2011 година. В интерес на истината през много трансформации минах, през много експериментирах с различни видове хранителни режими, с различни методики на тренировки, докато най-накрая достигна във вида, в който изглеждам в момента и достигна този баланс, който така ме кара да се чувствам щастлива и удовлетворена от живота, без да се налага да се подлагам на тежки изтощителни диети, които са сметка на здравето ми, или пък с тежки дворазови тренировки, защото все пак, както много сигурно знаят, аз съм и майка, имам момиченце на година и 4 месеца, та психичното ми здраве в момента и менталното ми здраве е най-важно. Заради това този баланс, който съм открила в момента и който ще стигна в процеса на говорене на видеото, ще ви дам малко по-голяма яснота за него. Първо стартирах аз тренировките си с високо мазнино хранене, ниско въглехидратно, което в момента също набира доста голяма популярност. Но в момента начинът, по който изглежда и който се спазва от хората, е коренно различен от това, което аз съм правила преди. Това искам ясно да го отбележа. През 2009, когато стартирах, това високо мазнино хранене, което аз спазвах тогава, беше с предимно животински източници на енергия и с почти никакви зеленчуци. В момента, разбира се, науката е много напреднала и това е отхвърлено, слава Богу, надявам се. В момента високо мазниното хранене, което е популярно и нашумяло, се спазва във вид, който е много по-здравословен, и то е животинските източници да са много по-малко като количества в менюто, а мазните основно да идват от растителни източници, като авокадо, сурови ядки, семена, кокоси и така нататък. Наистина храни, които трябва да присъстват в всяко едно здравословно меню. Аз във вида, в който спазвах това високо мазнино хранене още през 2009 година, в комбинация с тежки тренировки, с тежки клекове, тежки тяги, направиха тялото ми да изглежда много грубо, задържах много вода, целулит и изобщо не изглеждах добре, ще видите и на снимките, които съм ви подготвила. И ми отне много време, докато разбера, че този начин на хранене не е за мен и не ми помага да си постигна целите. Вместо аз да придобивам по-женствен вид с по-тънки бедра, напротив, аз ставах все по-груба и по-груба. Да, от този опит, който имам в момента, не бих била категорична, че тежестите и големите тежести са препоръчителни за всеки тип женско тяло. Не са препоръчителни. Друго, което мога да споделя от така негативния си опит с тренировките, са такъв тип тренировки като кросфита. Знам колко е модерен и колко е предпочитан в момента от много голяма част от аудиторията спортуващи хора, но лично на мен и на много голяма част от моите клиентки, жени с които работят, той не влияе добре.
на изчистването и на смаляване, изчистването на подкожни мазнини и на смаляването на обема на бедрата. Така че кросфит и високоинтензивни тренировки аз също не препоръчвам. А сега продължавам към тези неща, които повлияха позитивно на оформянето на моята женска фигура и на смаляването на обема на бедрата съответно. Това, което повлия положително, е балансираното хранене. Откакто започнах да ям повече растителни източници, като варива, бобови, плодове, зеленчуци в комбинация съответно, нали, на една или друга форма с и животински, защото аз съм и съм всеяден, всичко ям. Те, откакто ги вкарах в своето ежедневие, тялото ми придоби коренно различна форма и коренно различен вид. Та, първото нещо е балансирано хранене, без да се лишаваме от определени източници на енергия. Съответно, всеки за себе си трябва да разбере коя храна, от коя храна се чувства добре и от коя не. Аз ако от някоя храна изпитвам някакъв стомашен дискомфорт или след нея се чувствам отпаднала, съответно това не е моята храна или не е приготвена в вид, в който, който влияе добре на храносмилателната ми система. Друго, което повлия положително на смаляването на моите бедра, както и на моите клиенти, е нискоинтензивно, монотонно бягане на открито или на пътека. Вярвам, че това може много положително да повлияе върху смаляването на бедрата, но също така вярвам, че ако нямаме и правилна техника или сме с повече излишно тегло или с нормално тегло, това не е добър вариант, така че трябва да се уверим, че имаме правилна техника на бягане, не ни боли нищо, никое ставане ни боли по време на бягане, с удобни обувки сме, така нататък, то е препоръчително, но ако тези правила не са спазени, по-скоро съветвам нискоинтензивното кардио да бъде заменено в зала на ходене, като ходене на пътека, на бягаща пътечка, кростренажор или степър, но не препоръчвам да се прави велоаргометър. Да, така, второто нещо е продължително, ниско, интензивно, монотонно кардио, което пулса, който се цели и се достига, е 60-70% от максималния. А максималният пулс се определя като 220 извадим годините. Третото нещо, от което видях много голяма разлика при оформянето на бедрата и смаляването им, са упражнения със собствено тегло и със ластици. Много намалих упражненията с големи тежести в залата и ги замених с повече упражнения, собствено тегло и с ластици. Това стана по стечение на обстоятелствата, откакто започнах да водя груповите си тренировки. Съответно, те са в зала за групови тренировки. Няма допълнителни тежести и трябваше да измисля вариант, в който достатъчно натоварвам ефективно тялото с тяло с такъв тип упражнения и това наистина повлия много положително върху мен и съответно виждам разликите и върху хората, с които работя. И четвъртото нещо, което беше черешката на тортата върху изглаждането и смаляването на бедрата ми, са антицелулитните масажи. Честно да си призная, за момента няма такава възможност да ходя да ми правят антицелулитни масажи в масажно студио, затова си ги правя вкъщи с вендуза и антицелулитен гел с кокосово масло. Но вендузата, само искам да спомена, че не е препоръчителна за всеки. Ако имате слаба кръвоносна система, то не е добре да правите вендузи сами вкъщи, а да се допитате до специалист, който може да прави и да прилага правилни такива антицелулитни и изцеждащи масажи. И не на последно място, трябва да сте много търпеливи, постоянни и да вярвате на целия процес. Успех!